свидетели. Аз викам, преди писмеността е рисуване. Как-то принимал, куда-то не как.
беше тъжно. Okay.
бъде твой. Yes. No camera? Okay. Video. 6. Okay. Ah, okay. See you.
you.
Thank you.
I
Да, я тут вас попал.
a dog with red wool. I'm not talking about it. It's some kind of kid with a... Абсолютно нямам представа за какво ми говориш. Кинематика на програмата, която не прави
Информация, но мы важно.